храната, която ни дава, е Неговото Слово. И започнах да размишлявам как всички много християни имат Библията и седи на масата. Ама ако ние отвориме, все сме гладни, все не сме доразбрани, все не сме щастливи, все нещо търсиме и го търсиме на грешното място в света. И почнах аз да се сравнявам това, което казах за манджата, за децата. И си казах, ако отворим Библията, дори само да я отвориме, има си апетайзерче, може да си намериш апетайзерче, може да си поръчаш хубав обяд, може да си поръчаш хубава вечеря, закуска. Бе, всичко си има там. За закуска си има, и за обяд си има, и за вечеря си има. И апетайзерчето си го има преди това да си поръчаш. И, чакай. И десерт има за теб там. И Господ ме разсмя. Той има такова хубаво чувство за хумор. И продължавам с размишленията. Как? Така, ако отвориме, нали, може да си поръчаме нещо. Ама толкова от нас, първо, че ни отварят, второ, че са мръщят, като моите деца, мръщят се за това, което съм им сложила на масата и казват не, не благодаря, не искам, не мамо. И какво правиме? Аз вече започнах това да практикувам. Ами, мамо, да си яла? Да си яла, мамо? Сега отиваме да спим. Лека нощ. И на другия ден се събуждаш, ама супер, супер, супер гладен. И така. И да сравня какво правим ние християните или не християните, тези, които не четат Библията въобще, ама тези, които даже и имат, не я четат. Какво се случва? Ние сме гладни, ама много гладни. И отиваме в друг ресторант.